Здравейте и добре дошли в едно необичайно предаване, част от поредицата The Big Reset на Training Topics. Ние като медия, отразяваща новата икономика и хората, които ежедневно се граждат, обикновено страним много от политическите процеси. Обикновено не говорим и на български, говорим на английски, защото даваме на иноваторите в България, на предприемачите в България международна видимост. Днес обаче правим едно изключение. Днес си говорим на български и подопирателно с политиката. Веднага ще стане ясно защо. Гостът ни днес е едно от популярните, може би най-популярното лице в социалните мрежи напоследък, Христо Иванов. Дали с акциите си като акостиране на плажа в Росенец или ежедневните включвани от площада, то е там. Христо Иванов е един от двамата съпредседатели на Обединението Демократична България, в което влизат неговата партия Да, България, ДСБ и Зелените. Христо Иванов е юрист и беше министър на правосъдието по време на втория служебен кабинет на Росен Плевнелиев и второто правителство на Бойко Борисов. Тогава той се бореше за правосъдна реформа. Нещо, което не се случи, той не получи подкрепа и в крайна сметка подаде оставка. Сега обаче идват и други избори и Христо Иванов е на площада, както беше и 2013-та. И отново адресира иновацията като много важна част от политиката. Да, с него ще си говорим точно за бъдещето и иновацията, тъй като Демократична България има претенцията да е единствената политическа сила, която говори езика на иновацията и която има експертите да предвижи някаква модернизация на държавата, ние решихме да си поговорим точно на този език. Той е и нашия, така че се надяваме да влезем добре в тона. Предварително ще се извиня за смесата от български и английски, понеже някои от термините не подлежат на адекватен превод. Ще задам на Христо Иванов точно тези въпроси, които аз задавам и на всеки стартъп, на всяка високотехнологична, иновативна, мащабируема компания в България. Та нека направо си представим сега и да започнем този разговор, че Демократична България е един своеобразен политически стартъп. Здравейте, господин Иванов! И благодаря, че приехте поканата. Аз благодаря за възможността да си поговорим на този език и на тези понятия, защото това всъщност не се случва често в българската политика, трябва да се случва все по-често, тъй като вие казахте едно интересно изречение – страните от политиката, обаче политиката не страни от вас. Какъв е продукта иновативен? Нашия продукт е политическо лидерство и политическо представителство. Демократична България сама по себе си е този продукт, защото аз казах, това е инструмента, който искаме да предложим на свободните хора, на хората, които искат някакси да участват в това споделено усилие за българска свобода тук на тази територия. Този инструмент предполага представителство, този инструмент предполага лидерство. Това са различни неща. Представителството е, така се каже, огледалото. Това е момента, в който канализираш нечи гледни точки. Лидерството е момента, в който търсиш доверие, за да направиш следваща крачка в тъмното, където не винаги тези, които са представлявани, все още знаят на къде се върви. И лидерството не е просто само по себе си лидерство. То има различни модели. Демократична България представлява опит да изградим друг модел на лидерство като колективно отборно усилие, бих казал. Защото ние се борим срещу идеята за еднолично лидерство. Защото ние някакси тръгваме от отрицанието на модела до сега за това, че има един човек, който контролира и някакси отрича институциите, разбива ги, изправя ги от съдържание, за да концентрира цялата власт в себе си и да може да управлява в полза на нелегитимни задкулисни групи, лобита. Това трябва да се счупи. Представителството трябва да стане публично, то трябва да стане республика. Това е публичното нещо. Начина, по който общността решава кой да лидира, докъде, как ще се прехвърля това лидерство, как ще се осъществява представителството. Това е този продукт. Един експеримент да си направим такова нещо, което се казва elevator pitch. Много кратък отговор. Какъв е вашия value proposition? Тоест, каква стойност обещавате на потребителите си? Ние сме единствената политическа сила, която в момента може да предложи ясна програма едновременно за
това да решим проблема с липсата на законност и равното прилагане на закона и отваряне на България към иновация и към цялата тази технологична революция, която се случва по света. Това е преход, който започва за целия свят, не само за нас. И в зависимост от това, коя страна и коя общност, как се справи в този преход, света ще се раздели по нов начин на успяващи и на успели. Този преход ние нямаме право да го загубим, както загубихме предишния. Ако правилно разбирам, т.е. USP-то и unique selling point-а на демократична България би било какво е експертизата, това, че сте наясно? Това, че ние знаем какво е USP, това, че ние знаем какво е иновация, това, че ние говорим на този език и можем да разберем какво се случва в света около нас и няма да чакаме фрау Меркел да ни каже. И са всъщност вашата визия, мисия и ценностите, които защитава вашия? Нашата визия е да осъществим това, което аз бих нарекал възрожденския идеал за свободна и обърната към себе си европейска България. Свободата е една необходимост, която постоянно се осъзнава на ниво индивид, на ниво семейство, на ниво всякакви общности, в които функционира човека и на ниво политическа общност и държава. Нейните инструменти са демокрацията, правовия ред. Това са инструменти на свободата, политическото участие. Но освен това, този възрожденски идеал, който включва в себе си просветена България, европейска България, обаче постоянно повтаряме това понятие България. И тъй като много често залитаме в едно някакси поглед навън и тук ми е особено интересно в така някакси да го кажа това общност, която е толкова обърната към глобалната сцена. България трябва да се обърне към себе си. Това е една страна с неразказана съдба сама към себе си. И айде да използваме едно друго понятие. Бранд. Български национален бранд не може да отиде много по-далеч от шопска салата, сервирана на бродирана покривка. А всички нас това не ограничава, защото в него има потенциал за много повече. Този бранд, а бранта винаги е разказ. А разказ за история. Тази история за нас, към нас обърната, е това, което ние трябва някакси да се умеме да изработим и това трябва да е история за свобода, история за просвещение. Писам плановете за иновация в различните сфери. Имаше един въпрос, който беше поставен за disruption. За онази, как се превежда това на български, нашия план за диверсия срещу съществуващото положение. Той е много прост в, така се каже, базовата си концепция и той казва, че новите технологии, отварянето на вратите, икономически, институционални, нормативни за тяхното прилагане от свободните предприемачи в България, не от държавата, и това е много важно, е начинът ние всъщност да направим революция. Нека да дам един пример. Необходимо е да бъде извършена административна реформа. Един от големите проблеми на българската държавност е това, че ние нямаме силна, самостоятелна, мислеща, ориентирана към бъдещето администрация. Даже бих казал по Вебер бюрокрация, защото без това няма държавност. Без хора, които имат самочувствие, че не са калинки, някакси са резултат от позитивен подбор, не може да има държавност. Реформата на администрацията винаги е последното нещо, което един политик иска да прави, защото това означава да воюваш с самата администрация. Ти трябва с този заварените хора в администрацията, ти трябва по някакъв начин да ги използваш, за да постигнеш някакви други цели. Най-простият начин чрез модела на disruption да се направи това нещо е масираното въвеждане на електронно управление. Само, че електронното управление не е просто на същите хора да им дадем едни компютри. Това означава на практика промяна в цялата логика на взимане на решение, кибернетиката на държавното управление. По наши планове, нашия модел на въвеждане на електронно управление може да доведе в рамките на един мандат до намаляване на административното бреме
с 60-70% за гражданите и за бизнеса. Това е революция. Това означава едно много просто нещо, много по-ефективна и малка държава. Държава, която не се опитва да прехвърли своята ефективност върху гражданите и върху бизнеса, защото това е което се случва в момента. Държавата не знае какво да прави, не може да събере информация, не може да вземе, не смее да вземе решение и затова прехвърля цялата тази мизерия върху гражданите и върху бизнеса. Ефективната държава, която знае какво да прави, има мислеща администрация, може да бъде, да си позволи да бъде малка и въпреки това да постига много цели, но тя трябва да бъде базирана на едно просто разбиране. И това просто разбиране е, че не държавата ще произвежда благосъстояние и не държавата ще произведе бъдеще. Държавата трябва да помага на отделните граждани, на отделните предприемачи да изграждат своето бъдеще, но първото нещо, което трябва да може да им помогне, е да знае да не им пречи. Тази модерна държава е нашата фундаментална революция, която искаме да наложим. Това също е един unique selling point за нас, защото на терен няма нито един друг политически субект, който е готов да застане и да каже на български предприемач: вие сте на ход, а държавата първо ще я направим да не ви пречи и след това се надяваме заедно да я приведем в състояние да ви бъде най-добрият помощник и партньор в това начинание. Всички други в момента върват, и аз тук искам да алармирам, вървят по посока към установяване на един държавен капитализъм. За съжаление, това не е българска тенденция, това е тенденция в целия Европейски съюз. Тази тенденция се засилва в отговор на очертаващо се противостояние с Китай. Парадоксално, сблъсквайки се с предизвикателството геополитическо и икономическо и технологично на китайския модел, свободният свят в момента като че ли залита не толкова в това да бъде още по-свободен, а в това да се обърне към модерен държавен капитализъм. Механиката за това как ще се случва е, че винаги когато привеждаме политически език от идеята за свобода и инициатива и лична отговорност на езика на сигурността и на врага, на езика на това как определени производства да ги върнем, защото са стратегически тук, той се превръща в език на държавната намеса. Някак си трябва да успеем да сме сигурно място, да можем да си пазим границите, и не просто границите физически, а границите технологични, границите на някакси територията на свободата, каквато е киберпространството и интернет, от Китай и от цялата тази фаланга от авторитарни и технологично авторитарни режими, и да останем свободни. Това е изключително предизвикателство за целия свободен свят. Големият проблем е, че в рамките на това предизвикателство нашите мафиоти, Делян Перски и компания, ще го използват това нещо като легитимация за това да построят един държавен капитализъм от Путинов тип. Един държавен капитализъм, в който има държавно разпространение на пресата, в който има държавни бензиностанции. Тези държавни бензиностанции в един момент ще ни бъдат описани като основния потребител на озеленяването или позеленяването на българската икономика и през тях ще бъдат откраднати фондовете, които иначе би трябвало да отидат към отделните иноватори и отделните предприемачи в българския свободен бизнес. Тоест, борбата не е просто концептуална. Ние имаме конкретни, супер овластени и супер ресурсно подплатени сили, които смятат да използват глобални процеси, които имат своята обективна глобална необходимост, за това да увеличат несвободата в България. Ние трябва да успеем да модернизираме България и едновременно с това да тя да остане територия на нашата свобода, споделена и отстоявана заедно чрез общо политическо участие. Това е голяма задача. Нещо конкретно в съдебната система може ли да се направи? Нещо много конкретно, което вече сте дефинирали вие като проект, като... Вижте, съдебната система специално е изключително консервативен институт и институция. И в този смисъл тя не е терен, на който кой знае каква технологична иновация така може да бъде
завладяващо описана. Електронното правосъдие е нещо, което ние сме планирали. Оставихме пътна карта, оставихме пари и не се случва. Ако имаш електронно правосъдие, в България нямаше да затварят съдилищата, както се случи в COVID-кризата. Ние знаем как да го направим. Има необходимото финансиране, всичко е готово. Просто няма хора, които имат воля да го направят. Модернизацията на правосъдието по-скоро върви в процес на промяна, освен чисто технологична, на селекцията на хората, които се занимават с правосъдие, на въвеждане на нови дисциплини в това, оценката за това какво те прави годен да бъдеш съдия, какво те прави годен да се разпорежда с човешки съдби. Достатъчно ли само да знаеш наизуст закона? Или има и малко по-широк кръг социални компетентности, хуманитарни компетентности, хуманност. И как това нещо, всъщност една система го превръща в стандарт, а не просто в случайно стечение на обстоятелствата в една индивидуална биография. Така че стратегията за съдебна реформа, която ние направихме 2014-2015 година, съдържа всичко това. Тя съдържа и електронното управление, съдържа и промяна в философията на кариерния процес на българските магистрати, съдържа идеята за това, че българската прокуратура трябва не просто да се справи някакси с... ние да се справим с Гешев, а тя трябва да бъде радикално модернизирана. Здравеопазване тема ли вие? И ако бяхте където трябва да сте... Разбира се, но пак... В момента с какви инструменти по-добре бихте управлили вие една криза като тая, която се случи? Здравеопазването е изключително добър пример, защото първото нещо, което трябва да се случи в българското здравеопазване е въвеждането на електронно здравеопазване. Защото това е най-сигурният начин ние всъщност да сложим в контрол целият паричен поток и финансов поток. България харчи за здравеопазване огромен ресурс, който, ако можеше да се използва ефективно, ние наистина щяхме да имаме изключително удовлетворително качество на здравеопазване. Това е ключов елемент от качеството на живот. Защото българската политика е време да почне да си говори и за това. Качество на живот. Това е чиста околна среда, това е национален бранд, това е начин на отглеждане на деца, това е образование, това е градската среда, всичко това се връзва в това понятие и здравеопазването също. Ние харчим тези пари, които би трябвало да ни осигуряват наистина златен стандарт. Проблема не е как да насочим повече пари натам, проблема е как да извлечем от този публичен ресурс по-голяма ефективност. Най-простият модел и това, което първо трябва да се направи, преди да влезем в по-големите философски разговори за това съотношението между застрахователен принцип на солидарността и прочее. Първо трябва всяка стотинка да знаем нейния път. Имаме технологията, имаме хората, които могат да го направят това нещо. Не с пръстови отпечатъци трябва да се връщаме в каменната ера. Просто трябва да въведем електронно здравеопазване. В момента, в който знаем всяка стотинка къде отива, ние ще можем драматично да увеличим ефективността, което значи качеството за всички. Богати и бедни, образовани, необразовани и така нататък. Тогава вече ще можем да говорим с този ресурс какво друго можем да направим като философска промяна, концептуална. Но първото нещо е, дайте да направим дигиталната революция, защото тя наистина е революция. Правим, какво ви липсва? Мислите ли, че сте стигнали някакъв product market fit? Т.е. потребителя ви вече готов ли е да купи продукт? Напипали ли сте модела, по който да продаваме? В процес сме. Т.е. очевидно след Росенец ние можахме да влезем в разговор с много по-широк кръг български граждани, потребители, потенциални на нашия продукт. Това са неща, които ние говорим с години. Някакси Росенец обаче се превърна в онзи момент, който, хората видяха зад обобщенията политически, които ние правим, конкретния пример за това, че българската държава е завладяна и че тя вече не е наша. Момента с флага и това, което се случи, както когато офицери от НСО, които са се клели в този флаг,
го поругаха. Така и в момента, в който българи и турци бяха заедно химна на същия този бряг, всъщност показа, че българското общество е готово за един модерен патриотизъм, основан на това, че всички ние може да се гордееме с тази наша просветена европейска свободна България, модерна България, и всеки има място в нея. Всеки, който има желание да участва в този общ стартъп, защото и една нация може да бъде стартъп като политически проект. И мисля, че това ни позволи да влезем в разговор с много по-голям дял от пазара на гласове в България. Трябва да продължим този разговор. Целият този протест е един такъв така, разговор, едно такова усилие за участие в него. Само от нас, ама от всички нас, зависи, и в този смисъл благодаря, че сте ме поканали, зависи да стигнем до край в него и наистина да разширим кръга от хора, които споделят тази визия за тази България. Потенциалният ви пазар колко е голям реалистично и какъв дял си представяте, че може от него в средносрочен план? Ние се обръщаме към всички български граждани. В този смисъл потенциалният ни пазар е 8 и нещо милиона българи, хора свързани с България. Говоря не само за тези, които в момента живеят в България, говоря за разнообразните български общности или общности, които имат по един и друг начин връзка в миналото, някои от тях, надявам се, в бъдещето с България. Нашата теза е, че съществува една голяма България. Тя е доста по-голяма от нашите граници, доста по-голяма дори само от български език, дори само от определена верска дефиниция. Това са хора много разнообразни. И това е тази разнообразна голяма България, която наистина може да бъде източник на огромен потенциал. Това са хора, които живеят в цял свят. Това са хора, които обаче имат връзка с тази наша страна. Това е техният skin in the game в политическата игра. Въпросът е да активизираме това чувство във всички тези общности и към тях ние се обръщаме. Независимо от това дали те ще гласуват за нас или просто ще чуят нашето послание и някакси ще се замислят върху него. Надяваме се и да гласуват. Ние считаме, че ще сме постигнали някакъв успех. Това, което в момента се случва, е много интересно. Ние бяхме политическа формация, която говореше за едни теми, на един език, с едни имена, и която беше абсолютно целенасочено маргинализирана и изтласквана от медийния разговор в България. И това се счупи на Росенец. И в момента абсолютно всяка българска политическа партия трябва да се определи по отношение на забранената табуирана тема за Иван Гешев, за прокуратурата. Надяваме се постепенно да ги вкараме в разговора за скритата власт в България, която се олицетворява от Певски, но съвсем не свършва и не започва с Певски. Това означава, че ние в момента се оказахме малко неочаквано за всички и за нас, но не много, господари на дискурса в България. Оказа се, че ние можем да налагаме теми политически. Това е много повече и много по-важно, отколкото просто да спечелиш избори. В България избори са печелени от хора, които нямат какво да кажат на България, няма какво да кажат за България. И това е загуба на време, това е тъпчене на място. Нашата голяма цел не е просто да спечелим избори, нашата голяма цел е да бъдем в състояние да налагаме национален дневен ред, защото имаме какво да кажем. Този национален дневен ред не е просто да оставка на Гешев и не е просто как да изчистим българските институции от влиянието на Певски. Това е езика на модернизацията на страната. На спешната модернизация, защото периода, в който България трябва да почне тази програма за отваряне към иновация през индивидуална инициатива и бизнес инициатива и да се отваря към модернизация през модернизация на държавата, която да разбира своите граници и да се модернизира сама вътре в себе си, периода, в който можем да го направим това нещо и имаме време да го направим, много малко. И честно казано, това доста ме притеснява. Дали на време ще успеем да влезнем в тази тенденция. Но така или иначе, ние се обръщаме към всички български граждани. В момента това, което ние казваме, това, което имаме като послание, се чува от радикално увеличена група
хората, които изгледаха видеото на Росенец по наши, за събитията на Росенец, по наши изчисления са около 2,5 милиона души. Хората, които гледат нашите послания всяка вечер, са, така се каже, между 50 и 150 хиляди души. Така че влезнали сме в този диалог, колко точно сме успели да получим, ще видим на изборите. Особено ако си направим заедно усилието да си гарантираме гласовете. И тук искам да се обърна към вашата аудитория. Само в секции, в които имаме наши представители и наши застъпници, ще можем да си гарантираме гласа. И не е достатъчно да решиме, че слагаме палче на нещо, което казваме. Не е достатъчно да излезем да гласуваме, а не да отидем за гъби. Трябва да имаме 12 000 добре обучени, защото толкова са секциите в България, добре обучени застъпници, които да гарантират правото на всеки наш съграждан, не просто на гласувалите за нас. Неговия глас, нейния глас, неговите преференции, нейните преференции да бъдат отчетени правилно. Това не се случва в България и ние трябва да го гарантираме и моят призив е да се включим. Става дума за 3 часа, не става дума за цял ден, не става дума за сандвич, не става дума за 50 лева, няма да плащаме. Става дума за доброволство, става дума за това, че ние ще дадем най-добрата възможна подготовка на тези хора. Те ще знаят какво ще правят. 3 часа от затварянето на секцията до подписването на протокола, в който трябва да се следи всяка бюлетина, всеки глас, всяка преференция, как се отчита. Това е патриотичният дълг към българската демокрация, към всеки български гласоподавател, който излезе. Ние ще ви дадем възможност да участвате в това. Искаме вашето участие. Това е също един елевейтър пич, който исках да направя тук, защото ни трябва тези хора. Дълъг елевейтър пич. Окей. Приемам тази корекция, но да. Наскоро коментирахте те 29 милиарда, за които някой пише план и се поти някъде на високо. Mm-hmm. Вие какъв план бихте написали за те пари? Аз не бих написал план. Защото смятам, че този план трябва да се напише от много по-широка група хора с много по-голямо участие на най-различни групи. Ние от есента ще започнем такова усилие, за да предложим, така се каже, алтернативен план. Но тук идеята е това да бъде инклюзивен процес, а не просто аз да седна да кажа Томиславе, мръдни се, аз ще седна в високо стача. Но това е много, много важно. Вижте, ключовото нещо наистина в това планиране и това програмиране са две неща. Едното нещо е, че ние трябва да изработим гаранциите, че тези пари няма да бъдат откраднати, които същевременно са гаранции, че те изобщо ще бъдат отпуснати, защото върховенството на правото е част от условията. И трябва да принудим българската политическа система да разбере това нещо. И на второ място ние наистина трябва да стъпим на ясна философска рамка, че тези пари трябва да стигнат до предприемачите, до хората, които са готови да поемат риск, да прилагат новите технологии и да правят иновациите, да произвеждат интелектуален продукт или продукт с висока добавена стойност тук в България, а не в някакси държавни структури, които да ги опапат и нищо да не остане от тях. Оттам нататък вече е въпрос на секторни разговори с самите хора в секторите, за да се дефинират конкретните параметри, които трябва да бъдат заложени. Но ние трябва да сме наясно, че никой не знае на излизане от тази икономическа криза глобална, как ще изглежда структурата на икономиката. Какви ще бъдат моделите на предприемачество, корпоративните модели, комуникационните модели, всичко това ще се промени, защото тази криза няма да е като кризата от 9-та година. Кризата от 9-та година в крайна сметка беше връщане към един модел от преди Lehman Brothers. Сега, техния фалит, сега ще има нова структура на глобалната икономика. И в този смисъл това всичкото е едно усилие за движение в тъмното. Трябва да пуснем своите скаути напред и това са предприемачите. Тези хора, които са готови да поемат риска, да напипват, да грешат, да стават, пак да пробват, пак да бъркат и така нататък. Тези са нашите скаути напред към общия просперитет. И това е групата, която трябва да можем да подкрепим. Вторият на мисли, бих питала и за конкуренцията, коя ви е най-сериозната, какво си мислите и също
част от тази конкуренция последните години направи някои неща. Всъщност през фонда на фондовете, който е държавна структура. Там едни пари отидоха за предприемачи. Или? Няма да коментираме сега, ББР. Там по-скоро бих питал предприемачите колко пари са, са видели. Вижте, аз по никакъв начин не бих отричал усилията на отделни хора, които поеха риск да работят с това управление. Знаеки, че става дума за едно изключително ретроградно по някакси менталитета си управление, въпреки това поеха ангажимент. Аз съм го правил същото, като когато реших да стана министър на правосъдието. Някакси аз не съм си правил илюзия, че Борисов иска да прави реформи. Знаех, че поемам огромен риск да вляза в едно управление, което не иска да прави реформи и да се опитвам да правя някаква индивидуална партизанска акция. И трябва да ви кажа, че това беше изключително тежко решение в личен план, защото знаех, че риска да не оцелея като човек, който може да има някакво самоуважение към себе си. Е огромен. Така че хората, които като мене са поемали такива рискове и са успели нещо да направят, могат само да им кажа браво. Но не трябва много повече от това. И в този смисъл тези хора не са наша конкуренция. Тези хора, ние сме готови да работим с тях на база на това, че те наистина са правили правилните неща и са постигали някакви резултати. Ние протягаме ръка към всеки, който е готов да си кажем, България може много повече от това. Добре, браво, но можем повече. Трябва да сме по-амбициозни заедно. Те не са наши конкуренти. Конкуренция ние, знам, че ще прозвучи много нахално, но нямаме. Защото нямаме друга политическа сила, която си поставя за цел да отвори вратата към така дефинираното бъдеще. Имаме множество политически формации, които имат поглед към миналото. И искат от това минало да извлечат някакъв дивиденд. ГЕРБ, БСП и така нататък. Когато конкуренцията между бъдещето и миналото, обаче няма нищо, което гарантира, че бъдещето ще настъпи. Ние можем да продължим да си тъпчем на място и да обеднеем драматично. И затова е моята загриженост, че прозорецът на възможностите е доста малък. Трябва да успеем да го оцелим. Вие говорите за дарения, че това е всичко, от което се издържате. Кои са ви дарителите, инвеститорите? Кои са менторите всъщност да бъдат? Вижте, най-големите менторите ни, всеки един човек, който в момента е на улицата, може да бъде наш ментор, всеки един човек, чието доверие търсим и който също... Защото, пак ви казвам, 5 лева дарение са много ценно нещо. Но доверието да човек да изобщо да почне да се заслушва в това, което ние говорим, е много по-голям ангажимент. И от наша страна. Защото доверието на хората е много по-финна и скъпа материя, отколкото всяка сума в пари. В този смисъл, тези хора, които са на улицата, те не са излезнали там заради мене. Не искам по никакъв начин това да го кажа или заради нас. Но всеки един от тях, техните очаквания, техните условия за доверие, го правят потенциален наш ментор и така и трябва да бъде. Те са най-големите инвеститори, особено младите част от тях. Всеки политик обича да говори за младите хора. Това е най-така злачният популизъм, който може да си представите. Но истината е, че понеже българската политика в момента е политика на миналото, а тези хора, аз си говоря постоянно от тях, идват тук, искат да се инвестират в бъдещето, имат най-много бъдеще, което да инвестират чисто количествено, те наистина са най-големите инвеститори, включително и ако се включат в нашите усилия или гласуват за нас в нашата дейност. Оттам нататък нашите дарители, нашите чинове, бизнеса, който е готов да ни подкрепи финансово, разбира се, е много важно, защото ние не можем да направим политика без пари. Но участието е много по-ценно и някакси времето, което отива за да попълниш този формуляр и да кликнеш и да дариш там 10 или 100 лева, е равностойността на това доверие. И то за мен е точно толкова скъпо, колкото и парите. Ние сме изключително внимателни по отношение на ресурсите, с които боравим. Колко пъти сте пивотирали като стартъп политически? Доста пъти трябва да ви кажа. Не винаги успешно. Много спорни неща сме правили. Малко подвеждам хората с това, че изглеждам достатъчно, спокоен и
рационализиращ човек. Но ако погледнете история, така политическата ми история, решението ми от протестираш 2013 година да рискувам да вляза в правителство на статукото, с пълното съзнание да бъда част от това правителство. След това да поведа една самостоятелна война с главния прокурор. В момента, в който нямаше хора, десетки хиляди, които викаха оставка на Цацаров на улицата, и това не беше особено популярна. Беше доста самотно занятие. След това оставката, която никой до сега не си подава оставката в парламента. След това решението да се захвана с политически проект. Това как се явихме на изборите 17-та година, това, че можахме да преодолеем това разделение, можахме да изградим един бранд, който мога сега да кажа на хората, може да сте спокойни, ние няма да ви занимаваме с нашите вътрешни трудности и разбираме колко е важно да не занимаваме хората с нашите вътрешни трудности. Всичко това са пивоти. Пивотиране. Ще продължим да го правим. Кога бихте си партнирали? С всеки, който е готов да ясно да поеме ангажимент и който може да убеди нас и нашите избиратели, че може да поеме ангажимент за тази промяна, която ние сме дефинирали. Впрочем, ние сме единствената политическа формация изобщо на терен, която обявила много ясна платформа, около която е готова да търси конституционно мнозинство. Конституционно мнозинство е повече, отколкото всеки един играч в момента на политически терен може да постигне. Тоест, по презумпция, това изисква широка тематична коалиция, не управленска. Това е съвсем друг разговор. Но ние в името на конституционната реформа, дълбока, амбициозна на прокуратурата, в името на това да отвориме шлюзовете на българската държавност, защото много от тях са затворени. Конституционният съд, вие не може да го сезирате за вашите права. Трябва някой друг да помолите да го направи това нещо. Това е абсолютна срамота. И изглежда като нещо дребно, но всъщност става дума за базовите ви права. Всеки български бизнесмен, който в момента чувства колко е оспорено неговото право на собственост, върху собствените му постижения, труд, инвестиции, трябва да може да си го защити на конституционно ниво, а не просто пред районния съд в съответния град. Лустрацията и така нататък, електронното гласуване е много важен елемент от модернизацията и включването на голямата България в нашия политически живот. Всичко това са конкретни неща, които ние сме сложили на масата в първите дни на протестите и сме казали, че за тях ние търсим конституционни мнозинства. Ние сме обявили за какво сме готови да си партнираме. Това, което мога да ви кажа обаче е, че няма нито един глас, който да се обадил и да е казал, че приема. Но ние ще продължим да ги търсим. Ще продължим да оказваме чрез конкуренцията политическа на идеи натиск върху други политически формации. Няма да спра да критикувам останалите политически формации, но и ще отбележа, например, че в БСП се появиха няколко млади лица, които разбраха най-накрая, че трябва да произнесат името Гешев. Това е хубаво. Може да се появят партньори. Реалистично. На родмапа ви какво има в момента и какво може да бъде свършено? Следващите 12 месеца. Вижте, в следващите 12 месеца предстоят парламентарни избори, независимо от това дали са редовни или предсрочни. Предстоят и президентски избори. Много неща могат да бъдат променени в тези някакси черни петъци. Ако искате моменти, в които наистина масово се включват потребителите в пазарните процеси, ако трябва да обясня аналогията. Могат да се случат големи изненади, стига да сме постоянни, стига да не се отдаваме на лесно разочарование, че, например, може да не се стигне до предсрочни избори в резултат на протестите. Избори ще има. Те са скоро. Ние трябва да сме умни, мобилизирани, целенасочени и да ги използваме, а не да кажем отвратени сме, няма да участваме. Не можем да си позволим да не участваме на тези избори. Трябва от сега да се готвиме за тях. Всеки някак си като отделен, добре информиран потребител на политически продукт. Това са едни много важни възможности. Оттам нататък предстои много сложен разговор около какво може да се формират мнозинства. И не е въпроса с кого. Въпросът е около какво. Следващия въпрос е с кого. Наистина има формации, има така политически лидери, с които дори да
изведнъж Бойко Борисов да каже, че е готов да реформира прокуратурата, много трудно можем да си представим да му повярваме по-скоро. Няма как това да се случи. Това са неща, които са очевидни, ограничения, които са очевидни за всички играчи. Ако ние ги натиснем да се променят вътрешно, да еволюират вътрешно, може да се окаже, че в следващия парламент има потенциал за конституционно мнозинство. Аз лично оставам много внимателен оптимист и главно активен. В смисъл смятам да работя за това да се случи, не просто да чакам да падна от небето. Така че ние ще търсим такива конституционни мнозинства, ще работим за тях. И пак искам да кажа, прозореца, в който може да се случат тези неща, не е голям. Времевия прозорец. При неблагоприятно стечение на обстоятелствата. Неблагоприятно, за съжаление. Най-благоприятно за вас. Окей. Да, така че да можете да си диктувате mm-hmm. аджендата по някакъв начин. Кои биха били първите три неща, на които бихте сложили фокус? Аз бих определил следните неща. Първото нещо е електронното управление. И то е първото нещо. Защото наистина това е инструмента, технологичен инструмент за този голям дизрапшен или за тази наистина революция на държавността, която ние искаме да постигнем. Второто нещо, разбира се, е реформата, конституционната реформа, особено що се отнася до прокуратурата. И третото нещо е един голям пакет, който много може да се обсъжда. Има много какво да се включат, много хора да допринесат към него. Но един пакет, който аз бих нарекал връщане на просвещението в центъра на българския държавен живот и обществен живот, имайки предвид и културата, и образованието. Всички политики от тук нататък трябва да ги гледаме през тяхното образователно измерение, защото голямата адаптация на българското общество към това, което следва този голям преход, ще мине през образованието. Това е нашия инструмент да се адаптираме за бъдещето. Държавата трябва да я приведем в състояние да може да не ни пречи, тук и там да помага, да канализира някакви възможности, но това, което ние като общество можем да направим, за да произведем тези скаути, които да намерят пътя към бъдещия ни просперитет, е образованието. И образованието включва и културата, защото тя е средата, в която хората остават умни и остават интелигентни, независимо от това, откъде са тръгнали. Така че това би било третия ми приоритет. Благодаря ви за това интервю и отделеното време, господин Иванов. Ще се радвам да видим и някакви по-практически посоки и действия в бъдеще и ще продължим да ги следим. Благодаря и на всички, които ни гледаха до края. Знам, че беше доста дълго. Надявам се да сте си отговорили и вие на някои въпроси. Каня всеки, който има някакво мнение, идеи, желания, иска да сподели някакви размисли по въпрос това, какво ни се случва и какво искаме да ни се случи в Българията, която ние си я искаме такава, да го направи. Отворили сме специална секция в сайта, казва се Лятото на нашето недоволство и всеки буквално може с един клик да си изпрати коментара по темата. Може да го намерите на trendingtopics.eu. Пишете ни, ако искате да разпитаме още някой представител на политически стартъп или корпорация за неговите иновационни политики. Благодаря и до скоро!